Съжалявам, трябва ми една минута просто. Здравейте, не знам дали ме чувате. На море съм, но исках да приключа този видеодневник, защото това е последният епизод всъщност от цялата поредица, така че ако сте изгледали всеки един епизод, благодаря ви много за подкрепата. Микрофонът е от тази страна, аз държа тук и говоря. Вече е минало супер много време, откакто книгата излезе, повече от година. И се случиха супер яки неща с книгата. Получих толкова много десетки имейли и съобщения за нея. И наистина изпълних мечтата си тя да бъде полезна. Книгата наистина се продава в цял свят на български, но можете да си я поръчате, ако не сте в България, от сайта Българска книга зад граница. Там има всичките ми други произведения. Доставят наистина в цял свят и през последната година видях, че много от вас са си я поръчали от различни точки на света. И бях много щастлива от този факт и много се радвам, че продължавате да четете книгите ми, че те ви харесват и ви помагат. Четвъртата ми книга е налична вече, Розов изгрев след дъждовна нощ. Вече много от вас също са я прочели. Ако искате да си вземете и нея и не сте я прочели, можете да видите описанието ми долу. Книгата е и по книжарниците. Можете да си изберете как да я поръчате, ако искате да го направите. И ви пожелавам приятно гледане на този последен епизод, който всъщност е една единствена част, в която говоря. И се надявам да ви е приятно и интересно. Благодаря ви много още веднъж и до скоро! Вече стана някакъв навик да взимам камерата и просто да плача и да ви благодаря и не искам да ви отекчавам. Но в такива моменти, в които просто си пиша с вас, няма как да ви прегърна, няма как да ви се обадя, няма как да ви видя, ми се събира толкова много прекрасна енергия, която искам да изразя. Искам да изразя благодарността си и да ви напомня колко много ви обичам, защото наистина всеки път, като седна да чета съобщения и да ви отговарям, като ми пишете за съвет и така нататък, просто изпълвам се с много любов и много щастие и се чувствам супер благодарна и постоянно искам да го изразявам, защото искам да го знаете и искам да канализирам тази енергия по някакъв начин. До сега ревах. Целият следобед просто рева, защото отговарям на имейлите ви, споделяте ми някакви проблеми. Във видеото споменавам, че съм отговаряла на имейлите ви в Сподели си за Бел. Имах такъв имейл, в който вие ми пишехте за съвети и аз ви давах някаква обратна връзка, какво бих направила аз и някакви предложения, някакви идеи как да се справяте с ситуациите в живота ви. Но тъй като имейлите бяха хиляди, отговорих на над 10 000 човека в рамките на няколко месеца. Реших да използвам тази възможност и да напиша книгата ми «Прочети когато». В нея съм посветила 33 глави на различни ситуации, които най-често съм срещала, за които най-често съм срещала да ме молите за съвет в този имейл. И така много по-лесно всеки, който има нужда да чуе гледната ми точка за някакъв негов проблем, може да прочете книгата и да разбере какво мислям. Затова написах тази книга, защото вече стана непосилно за мен да отговарям на толкова много имейли всеки ден. Понеже все още от време на време виждам въпроси дали няма да отговарям на тези имейли, отговора ми е: написах тази книга за вас и специално за хората, които имаха нужда от съвет, когато са ми писали в този имейл. Казвам го, защото продължавам да виждам тези въпроси и исках да уточня отново. Някои ми споделят само обратна връзка за книгата. Минало е толкова много, толкова малко време от деня, в който я издадохме. Още няма и месец, далеч сме от един месец. И просто нещата, които се случват с нея, нещата, които ми пишете, са изключителни и наистина много ме радват. Имаше няколко човека, които ми споделиха много подробно как книгата е преобърнала гледната им точка и как някои от тях наистина са обмисляли вариант да се самоубият, да си отнемат живота, и финала на книгата им е дала съвсем различна представа за света и за живота като цяло. Аз самата понякога не мога да осъзная, че реално наистина това се случва и наистина това, което създавам, оказва влияние на хора, които не познавам, хора, които се чувстват свързани с нещото. Искам да знаете колко много оценявам това, което се случва, и без значение дали книгата ще се продава в цял свят или ще е само на български, без значение какво ще стане от тук нататък, това, което искам, се случи. Нещото, заради което създавам неща и целта, която винаги имам,
вече е осъществена. Така че каквото и да стане от тук нататък с книгата, ще е супер, но просто ще е бонус. Много се радвам. Всеки ден рева, наистина, когато седна да ви отговарям, защото ми пишат хора наистина на всякаква възраст, с всякакви истории, всякакви проблеми, всякакви съдби. Това, че тези хора по някакъв начин откриват щастие или някакво вдъхновение или някаква гледна точка и реално успяват да го приложат в живота си и то да окаже положително влияние, ме прави много щастлива, зареждаме с толкова много енергия, караме да пърхам от щастие и да рева, естествено. И съм само на 19, което също е много трудно за възприемане, много ме е трудно да го осъзная. Факта, че се случват такива неща, ме карат още повече да вярвам, че мечтите са възможни, ме карат още повече да искам да ви покажа, че мечтите са възможни и че вие също можете да постигнете всичко, което искате. Не е лесно, в никакъв случай не е лесно. Книгата беше най-трудното нещо, което съм правила някога, може би. Беше изключително трудно и въобще целият процес, за да стигна до книгата изобщо, беше много труден. Но когато искаш да се справиш и гледаш на нещата по този начин, просто с любов, с желание да се променяш, с желание да гледаш на живота от хубавата му страна, тогава нещата се случват, наистина. И напълно съзнавам, че естествено книгата няма да помогне на всеки, който я прочете, няма да е полезна за всеки, който я прочете, но това е нормално, защото трябва да има баланс и нещо, което много ме радва и много оценявам, е, че има хора, на които книгата помага, което е наистина всичко, което ме интересува. Искам да ви благодаря, ако сте я прочели, ако някога сте ми писали, дори да не сте ми писали, а просто да сте я прочели. Благодаря ви много, това значи всичко за мен. Много ви ценя, наистина ви чувствам като мое семейство и се радвам, че мога да споделям такива неща с вас. Въобще не съм перфектна, има толкова много неща, които имам да уча в живота. Имам толкова много недостатъци, комплекси и неща, с които се справям. Допускам грешки всеки ден. И съм много щастлива, че мога да споделям част от себе си с вас, която дори не е толкова перфектна. И вие я приемате и я подкрепяте и се свързвате с нея и откривате нещо, нещичко в нея. Както и да изглежда отстрани, не знам как изглеждам отстрани за вас, но аз също съм много неуверена и докато пишех книгата също бях много неуверена и си мислех, че може би не съм толкова добра или как мога да си позволя да пиша роман на 19 и въобще биографията, нали, щастлива и така нататък. Аз също се чувствам много неуверена, аз също допускам много грешки, но факта, че чувствам такава приемственост и любов от ваша страна, ме кара да се чувствам много комфортно и ме вдъхновява и ми помага още повече да създавам това, което искам, това, което обичам за вас. И исках да го облека в думи, да ви го кажа. Някои от вас ми казват, че се смятат за незначителни и излишни, но не сте, нито един от вас не е излишен. И всеки един от вас има безкрайен потенциал да постигне всичко, което иска. Вярвайте в себе си, преследвайте мечтите си, създавайте ги, променяйте се, давайте любов, бъдете добри. Понякога е трудно, всички допускаме грешки, грешките не ни правят лоши. Важно е какво правим с тези грешки и как се поправяме, за да бъдем по-добри. Вярвайте в себе си, защото има за какво. И най-вече не се предавайте, не се ограничавайте, не си поставяйте правила, че не можете да постигнете нещо, защото ако бях направила така, ако когато бях на 15 и бях депресирана и тъжна, си бях казала, живота ми наистина няма смисъл, нищо няма да се подреди, какъв е смисъл да го живея и просто бях изоставила всичко и се бях предала, нямаше да имам този живот в момента. Така че използвайте трудностите си и вярвайте, че всичко ще бъде наред. Има много кофти периоди в живота, но ако ги използваме, за да ни повдигнат и за да дадем цялата любов на света и да създаваме това, което обичаме, всичко ще се нарежда накрая. За тези, които не се предават. Не знам кога ще се видим отново. Забравих да ви кажа нещо супер важно. Сега се сетих. Днес, между другото, разбрах, че
книгата ми ще се продава в цял свят на български език и всеки, който иска да си я поръча и в чужбина, до чужбина, може да си поръча книгата онлайн. Но конкретно този сайт, Българска книга извън граница, мисля, че се казва сайта, предлага по-евтина доставка и наистина доставя в цял свят. Това е една огромна стъпка към сбъдването на мечтата ми книгата да е преведена на английски, защото различни хора от различни държави ще видят корицата, примерно, ако някой чете книгата в метрото, може да проявят интерес и след време, като се преведе на английски, може да си я спомнят и да я прочетат и някак си книгата да се разпространи по кълбото. Не знам, това е много далечно, но исках да ви споделя, това е много голяма крачка и много се радвам, днес го научих. Мечтите наистина се сбъдват. Добре, благодаря ви, обичам ви много, много, много и до следващия път, не знам кога. Днес е 25 май, между другото. И 2020 година. Не знам кога ще гледате това, сигурно ще го гледате далеч във времето. Може да го сглобя като филм или сериал от епизоди. Не знам. Добре, до скоро.